Создавайте хора са малко PowerBG. Днес ще правим пленото ниво на тези плани Forever. Forever с това, октопоса. Уоу! Това ниво не съм виграла. Не, не съм ли. Така че... да. Ето почваме нивото! Не, за нямам повече цигара. Всяко да... О, е, тия трябва да... А, това съм... май съм го играла, ама не последното. Но са същите неща за ядене. Не, аз съм толкова малък, сериозно! Кликай риби ми! Какво дори? Ние в пластик лягли сме. Гледай каква отворена остайна. Няма да ти дам да мине. Ти ли приличаш като на миньон? Риба миньон. Не. Рибата където прилича на миньон. Така ще викам. Ще викам, о, аз изявах рибата където изглежда на миньон. Където изглежда, не където прилича. Където изглежда като миньон. Гледа ниво ли е, бе? Но тук с другото са, не е ли ниво ли е това? Или какво? Не ме, не ме, не ме, го, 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 бо! What the fuck? Ти бъдам хир. Чук, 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 чук. Чук, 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 чук. Candy Rapper. Bottle cap. Oh, bottle flip. A plastic knife. Plastic motherfucker. Plastic manafunker. And plastic shit. No, plastic shit. Bombastic, really fantastic. Това няма какво да ядеш. Rest in peace, lion shit. Lion shit. Lion fish. Rest in peace, lion fish. Lion shit. Shit. Вау, колко съм голям. Tere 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 t
fuck Earth, fuck the curse. Hey, fuck the curse. Hey, fuck the Earth. What? Plastic bag? Plastic, oh, that plastic. You can put the ball on this plastic. Talk my shit. Hey, cigarettes. What is this? You know your plastic bag. Do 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 do.